Кой ти курат, що ти за кола, бе? Олен, 3 long, one more long. Go away, Ами що ти за кола? go away! Fucking retard. Ами що си Защо потопал мене ме на пукаш да те ебам? Защо мене ме пукаш да те ебам? Матери се да ти ебам! От и аз го пукнах. Се сери люто да успектејтел никош нема да си серам, човек. Брат, ти сигурно няма да играш ОВЦ-то, брат. Не гледал, ама вај Ниньо некако наузна. Да, бе, taj, да тямам глас. Стара му глас учиниш. Не ми го пинго, човек, не може да пика. Мали, не може да гледам нищо. Ей, защо ми биде на екрана, бе? Гледаш го, Лоло! О, брат. Шо игра, бе, види. Ушите, боже господи. Страчите видели го? Тенко, брат. Абе, дека факеш ти лево десно, пичку матер. Бато, майна молото по кутията, колко е креативно. Види дека майна. Види го, запали кутията само. И не купувам нищо друго болен, но ти знам ки умрам. Шалите, брат, купувам, не инсендиери. Инсендиери! Брат, купувам... Ти ево. Ти е гадо. А? Купувам 5-7 Odom Apartments. Инсендиери. Incendiary! Ало, бе, тия пасара, са искрено лова. Кай, Дек си до тук теб. тука. Не е тук. Веки не е факт. Ти клече доле. А ти как клече, тако ръче. Смолк се крил на фаца. А цвати събран на улица, не гаш знак. От балкона. Дай бе, гаш, Я го я мамето да му ебам. Дефил. О, мале, това луго да мора да умре човек, ебайте бото. Ати, той е, ати. не о. Чекай. Брат, на Един мини няма мид. Пуши. Един няма мид. Един мид, оди. Ай, мид ласт. Дефе. Имаш ли дефкит? Има, дефе. Мале, беки, никой не ме гледа. Бати, гюброто е, бати. Имаше време. Няма шанс. За малко почнава ми се кие. Не си скияк заради това, че ме спояви. Погледнал слънце. Ще ви какво време. Да? Той го спогледал слънце, съм болен. Един сада, той е пълно. Не сери. Гъя, пише, бе. Good luck. Сега си какво еш? Дай се Добър тема еш. бомба. Къде тема и бомба, къде тема? Не е плентана, ретард. Не е плентана, ретард. Моля, ме видиш да ме прави. Видиш да ме прави. Е така, Невото пука. Олива, бе. Ебате, любото глупо е, бе. О, това ацето ме инвайта. Ама човек, къде е моленце? Окучтай мозък. Тя глас. Стара му глас учиниш. Като стара бабарога си да... Вика, да. Не пуска цяло видео, тя глас. стара Много бабарога. смешно, чакай, много смешно, слушай. Други клипове има ли? Вика, да чувай гласа как ми буче. Како разсипан алтернатор си до тебе. Не може, чакай, чувай гласа как ми буче.